Човечеството се сблъсква с все по-странни и мистериозни факти. Факти, които все по-трудно става да се отрекат. Време е да разкрием истината, а тя надхвърля представите ни. В каналата Търсач на тайни разкриваме нови факти, които пренаписват човешката история. Знаете ли, че Нострадамус не просто е използвал астрологията? Той твърдял, че чрез нея виждал бъдещето. Според него астрологията не била чисто математическа наука, а врата към пророческо съзнание. И човек с отворено съзнание може да прочете знаците и да види веригата от причини и следствия, която води до бъдещето. Той бил лекар, астролог и алхимик. В нощите, когато писал своите катрени, освен че влизал в пророчески транс, той използвал известни карти. И точно за това много от предсказанията му са подредени по астрологични цикли, не по календарни години. В своето писмо до Хенри II, единственото му пряко обяснение за метода му, той пише: "Аз виждам бъдещето не с човешки очи, а с очите на астронома, който гледа през вековете. Виждам движението на небесните тела и съдбите, които те чертаят." Според астролозите, именно едно съвпадение случило се на 21 декември 2020, даде началото на нова епоха, която днес усещаме – ерата на Водолея. Когато Сатурн бъде съединен с Юпитер в знака на Водолея, тогава ще настъпи голямата промяна на света. Каква скрита енергия има зад завесата на Вселената и какво вещае тя за планетарната и човешката съдба? Какво предстои през 2026 година? Останете с мен до край, защото тук става много интересно. Дайте по един лайк в подкрепа, защото това видео ми отнело над 80 часа труд. Навлиза ли човечеството в един от най-дългите цикли? Почти 20 години, в които човечеството ще преминава през дълбока трансформация. Плутон символизира дълбочина, интензивност и мистерия, както и големите цикли на смърт и прераждане, съзидание и унищожение. Тази планета, колкото и малка да е, има силата напълно да ни трансформира и винаги носи дълбока промяна. Плутон е планета на крайностите. Тя представлява всичко онова, което е тайно и скрито под повърхността, както и истините, които в крайна сметка излизат наяве. При въздушния знак Водолей, в който Плутон ще остане трайно цели 20 години, се очаква да видим трансформиращата сила на Плутон да променя генерално. Ще започна с някои исторически аналогии. При последното трайно навлизане на Плутон във Водолей около 1777 до 1798 започват Френската и Американската революции, индустриалният подем и борбата за нов обществен ред. Предходни такива цикли съвпадат с пробуждане и масово съзнание, разместване на елитите. Дали Европа е на прага на пренареждане? На фона на реалните планетарни движения, 2026 е година, в която се наслагват 3 редки процеса. Плутон във Водолей вече установен. Уран окончателно преминава в Близнаци и активни затъмнения по оси, свързани с обществени и духовни теми. Астрономични и астрологични явления правят 2026 ключова, защото Плутон е планета, която се тълкува като разрушение на стари структури, скрити сили, задкулисие, трансформация. Докато съзвездието Водолей олицетворява народ, технологии, свобода, бунтове, социални системи. Когато Плутон влиза във Водолей, в историята винаги става едно и също. Масови въстания, крах на несправедливи системи, промяна на елита, нови технологии, нови движения за свобода, борба за контрол над хората. И това, което виждаме днес, то ще се изостри. Плутон символизира разрушение на старото, разкриване на скритите сили, трансформация и еволюция. Исторически сходни енергийни комбинации са годините около 1780, 1848, 1930. Съвпадат с революционни движения и пренареждане на световните центрове на власт. Предходните такива цикли съвпадат с пробуждане на масовото съзнание и разместване на елитите.
Американската революция през 1775 до 1783, напълно съвпадаща с цикъла Плутон, навлязъл в знакът на Водолея. Тогава се ражда нова политическа и държавна система и има огромен удар по британската хегемония. Същевременно Френската революция от 1789 довела до крах на монархията, декларация за правата на човека и гражданина и нов модел на власт. И едновременно с това Хаитянската революция от 1791, първата успешна арабска революция, която промени колониалния ред. Тогава се наблюдава и първата индустриална революция, ускорение в края на 18 век. Машинно производство, тъкани, нова икономическа архитектура. Ето това се случило при последния цикъл на Плутон, когато навлиза в знака на Водолей. Тогавашният цикъл също трае около 20 години. А после, аналогично с предстоящите близки години, имаме съвпад на Сатурн и Нептун в Овен. Историческата аналогия на това събитие е както през 1848, пролетта на народите. По това време в Европа има вълна от революции. Във Франция се случва февруарската революция, Втора република. Германските земи също не остават по-назад. Именно тогава се случва Франкфуртското национално събрание, опит за обединяване на Конституцията. А също и Унгарската революция срещу Хабсбургите, както и бунтовете срещу италианските държавници през 1849. А сега ни предстои точен съвпад на Сатурн плюс Нептун в Овен. На 20 февруари 2028, за пръв път от 1847 насам. Сега виждаме повторение на същите небесни модели, които преди са променяли света. През 2029 Плутон е във Водолей, а Уран в Близнаци. Тогава се очаква пик на технологиите. Уран, която ще премине в Близнаци, носи вълна от промени в комуникациите, технологиите и начина, по който хората обменят информация. Сатурн и Нептун вървят рамо до рамо до Риби, подготвяйки свой рядък съвпад в Овен през 2028, а той се случва веднъж на почти 2 века. Това ще даде началото на новата ера, нови системи на управление, нови ценности, технологии, утвърждаване на новото съзнание. А Плутон вече стабилно във Водолей на същото място, където е бил по време на Френската и Американската революции. Според астрологията навлизаме в подобен преход, промени в технологиите, управлението и социалните системи, сблъсък между контрол и свобода, изобличаване на задкулисни механизми. Тук имаме комбинация от цикъла на Плутон, властови трансформации и прехода на Уран, финансови и технологични промени. Според звездите, възможни са социални протести, фрагментация на парите, натиск върху средната класа и малкия бизнес, пренареждане на икономически съюзи. Ще навлезем в етапа на разкриването на мрака. В астрологичната символика Плутон, преди да преобрази, изкарва на повърхността скритото. Може да се тълкува като време, в което корупцията и злоупотребите се оголват, старите структури се съпротивляват на промяната, обществата усещат тревожност и духовна умора. А после идва поява на нова философия за свобода, съзнанието и човешката еволюция. Това е неизбежна част от цикъла смърт, възраждане, който подготвя колективното изчистване. 2026 се предвижда като година с изключително силни лунни и слънчеви затъмнения. Затъмненията се очертават като катализатори на промяна. Предстои слънчево затъмнение на 17 февруари 2026 под знака Водолей, лунно затъмнение на 3 марта под знака Дева, слънчево затъмнение на 12 август под знака Лъв и лунно затъмнение на 28 август под знака Риби. Особено през март и септември 2026 според астролозите ще има разместване на властови структури, икономически промени, социални бунтове, миграции и народно недоволство. Затъмненията предвиждат вероятно управление срещу хората, ред срещу хаос. Когато Уран се доближава до края на Телец, Телец управлява парите, храните, собствеността, банките. Когато Уран е в Телец 2018-2025, светът преживява инфлация, срив на стандартните финансови модели, вече се наблюдава опит за дигитализация на парите, експерименти с валути и шокове в хранителната индустрия. През 2026 Уран излиза от Телец и това винаги е период на финално разчистване, шок и реформи. И ако днес усещаме Европа пред някакъв вид разклащане, това не е внушение.
Това са икономически цикли плюс астрологични цикли плюс социални данни, които го потвърждават. Европа навлиза в период на обедняване на средната класа, затягане на контрола, огромен натиск върху малкия бизнес, масови миграции, национални протести, политическа фрагментация, партиите не могат да съставят правителства. Според звездите ни предстои социално напрежение. Това ще се усилва до 2027, след това се обръща. Астрономическите цикли сочат, че до 2027 ще има повече корупция, засилване на манипулации, задкулисни структури, контрол над инфлацията, дигитално наблюдение, психически натиск върху хората. Но това е много древен цикъл преди Плутон да даде светлина. Той извежда мрака на повърхността, за да бъде разрушен. Дали именно астрологията не е причината древните ни предци да са били така обсебени от звездите? И за това сега да наблюдаваме навсякъде в древния свят древни астрологични карти. Ето така изглеждат нещата. До 2026 изплува всичко тъмно. От 26-та края до 29-та започва голямото събаряне и между 2030-2033 новата ера се структурира. Това е прогнозата на астролозите. А 2026 ще бъде преломна. Европа ще преживее още по-силни протести, ще има икономически трусове, ще се въведат нови форми на контрол. Младите поколения ще започнат да се събуждат. Ще започне падането на стари финансови и политически модели. Астролозите смятат, че масово ще се търси духовност, смисъл и идентичност. Енергията на Земята се ускорява и хората ще изпитат нужда от връщане към корена. 2026 няма да е разрушение, ще бъде прелом. Разрушават се само онези системи, които вече не работят. Хареса ли ви видеото? Искате ли още интересни и мистериозни видеа на темата? Напишете ми долу в коментарите да, искам. Дайте по един лайк в подкрепа, защото това видео ми е отнело над 80 часа труд. И се абонирайте с камбанката с всички известия, за да не пропуснете някой от следващите ни епизоди. А ако имате още малко свободно време, потърсете в канала, има още много интересни видеа. Истини, които наистина ще надхвърлят представите ви. Чао, приятели, и до скоро!